В една по-теоретична лекция ще разгледаме с какво се занимават QA-инженерите в една софтуерна фирма. Те са част от всеки един екип, а част от вас даже ще започнат в QA-трака и ще учат надълго и на широко специфичните неща за работата на един QA-инженер, в която и фирма да отидете, която е по-сериозна, със сигурност имате отделни колеги ваши, които ще се занимават с осигуряването на качеството на софтуера. И идеята на тази лекция е да добиете представа какво правят те като задължение всеки ден. Да видите, че QA-те всъщност не са кликачи, не са хора, които пишат юни тестове, а са хора, които имат цялостната задача да осигуряват до всеки един етап от работата по софтуерния проект, да осигуряват неговото качество. Така, какво е Software Quality? Ще припомним част от първата лекция, която учихме в този курс, която беше отдавна. Какво причинява софтуерните проблеми, дефекти, различните неща, които могат да се случат с нашия софтуер, докато той работи, съответно бъгове. А какво е Quality Assurance? Затова съответно QA инженерите, които отидат в този трак, вашите колеги ще учат съответно цяла лекция ще си имат за това какво е QA и ще си учат доста по-задълбочено. Ние просто ще прегледаме общите по-важните неща, които един QA прави и накрая как можем да подобрим качеството на един софтуерен продукт. Така, какво е Software Quality? Какво е качеството на софтуера? Софтуерното качество преди всичко измерва доколко добре е създаден, проектиран един софтуер. Това е един аспект, quality of design. Втори аспект, quality of conformance, това е доколко качеството на софтуера, който създаваме, спазва определените изисквания и дизайн, който ние сме задали. Тоест, имаме някакви изисквания за качество на софтуера и съответно рекламанти и техните имплементации един вид в нашия софтуер. Тези неща наричаме Software Quality. Така, винаги когато създава една система, когато правите един софтуер, без значение дали виждате или не, зад него седят някакви изисквания, някакви рекуарменти. Отново, без значение дали фирмата ви се занимава с продукт, който вие разработвате и продавате, или е фирма, която е от аутсорсинг и се занимава с продукт, който иска някой от вас да направите, от вашата фирма и вие го имплементирате и в двата случая вие имате някакви рекуарменти. Тези рекуарменти обикновено не са дело на девелоперите, те просто ги изпълняват. Та в рекуарментите се описват изисквания за нашия проект. Тези изисквания съответно ние наричаме качество на софтуера. Тук не говорим за качество на кода, говорим за качество на цялостния продукт, който създаваме или качество на софтуера. Това е какво очакват от нас нашите клиенти, които са ни задали проекта или какво очакват от нас съответно project менеджерите, които искат после този продукт, който ние разработваме, да го продадат. Характеристиките на качеството биват два вида, външни и вътрешни съответно. Ние дълго време отделихме в този курс на вътрешните характеристики на нашия проект. Но сега да ги видим по категории, съответно външните и вътрешните, какво представляват. Външните характеристики на проекта, това е основно неговото поведение пред, грубо казвам, нашите юзери, нашите потребители. На първо място, част от качеството на нашия софтуер, това е той да върши това, за което е предназначен. Тоест, доколко системата върши правилно задачата, за която тя е създадена. Втората външна характеристика, това е юзабилити. Юзабилитито е свързано с един курс, който започва също тази вечер, UX Design. Юзабилитито е свързано с това, доколко е лесно на потребителите да се ориентират и да работят с нашия продукт. Съответно, ако имаме два конкурентни продукта, този, който е по-лесен за употреба и по-лесен за разбиране, е този, който се продава повече. Така че тази характеристика външна на софтуера със сигурност трябва да бъде проверявана и със сигурност е нещо важно, което трябва да следим.
Друго важно, това е ефективността. Това може да бъде също част от нашите изисквания, може да има определени стойности. Например, тази система трябва да може за един час да обработва 100 000 фактури. Това е част от външните характеристики на нашия софтуерен продукт и част, разбира се, всяко едно от тези неща, част от нещата, които QA инженерите проверяват в тяхната работа всеки ден. Ефективността е ясна, тя разбира се понякога е за сметка на качеството на кода, но ефективност се гони тогава, когато тя е част от изискванията на продукта, описана е в характеристиките и съответно, когато трябва да гоним някакви конкретни стойности. Reliability-то на един софтуерен продукт, това е всъщност способността на системата да изпълнява това, за което е създадена дълго време. Тоест, системата да бъде нещо, на което може да се разчита. Нещо, което да е устойчиво и да не се чупи непрекъснато, да не се налага непрекъснато да рестартирате. Нещо, на което да имате доверие, че ще работи с времето. Integrity е друга характеристика, която означава доколко системата е защитена от неоторизиран достъп. Това е integrity-то. Adaptability-то е пък доколко нашата система може да бъде пренесена в друга среда и да продължава да работи коректно. Например, софтуер, който е писан за SQL Server 2008 и е тестван на него, на Windows Server също версия, да кажем, 2008, изведнъж хващате същия този софтуер и го пренасяте на по-нова версия. Ако той е написан добре, качествено, няма някакви неясноти в дизайна и лоша имплементация, би следвало този софтуер да може да работи по същия начин, по който работи на по-стара версия или на друга операционна система. Тоест, доколко системата може да се използва такава каквато е в различни среди. Ако тя е писана само за една конкретна операционна система, една конкретна приема база данни, тя не е много adaptable. Но, разбира се, adaptability, както и другите критерии, са част от изискванията. Може да нямаме изискване за adaptability. Тоест, може да казвам, системата трябва да работи на Windows Server или на Windows XP. Точка. Значи ние няма да я тестваме на друга система, няма да си губим времето да я правим да работи на други системи. Ако клиентът от нас иска Windows XP или еди каква си среда и колко си процесори, това ще е неговия сетъп на системата, значи ние я правим за това нещо. Но може от друга страна пък в друг проект адаптабилитито да бъде много сериозно заложено в изискванията. Може да е казано, тази система трябва да работи на всякакви, да кажем, бази данни. От SQL Server 2005 до SQL Server 2016 бета версията. На всички трябва да може да я подкараме или на всички, да кажем, версии на Windows с различни сетъпи за RAM, многопроцесорност и така нататък, тогава адаптабилитито става основен приоритет и съответно бива част от нашата характеристика на source code. Ще махнем микрофона, че нямаме батерия друга заредена. Accuracy пък е това, доколко една система е освободена от грешки. Доколко по отношение на количествените резултати, която една система вади, доколко тя е освободена от грешки. Тоест, както и превода на думата accuracy, доколко системата работи коректно, точно. Точно от гледна точка на това да смята верни резултати, количествените неща, които прави, да са верни. И robustness означава доколко една система издържа на стресови ситуации. Какво означава стресови ситуации? Например, тестовата система, за нея стресова ситуация е да ви спре интернет. Или стресова ситуация за тази същата система е да ви се рестартира компютъра. Не може тази система да спре да работи или да ви загуби всички отговори в момента, в който спре тока в залата или в момента, в който се откъснете от интернет. Това изискване за тази система основно е тя да е издържлива. Да е издържлива на различни стресови ситуации. Една от най-големите стресови ситуации за тази система, която е, това е спирането на интернет. Често ви прекъсва, понеже сте с лаптоп и правите много хора
изпит тук, може да падне рутер, може да ви се откачи компютъра от, от конекцията. Това нещо трябва да, тази система да издържа. Има други системи, при които това изискване може да е по-малко. Например, стресови ситуации да, да не са проблем за даден друг софтуер. Да кажем, за пасианс. Ако правите пасианс, стресовата ситуация да ви спре тока и да се рестартира, може да е нищожна. Може да е по-важно за вас юзабилитито на пасианса, отколкото той да може да издържа на различни стресови ситуации. Пак ви казвам, много зависят тези неща, доколко те са важни според съответния проект. Това бяха външните характеристики, които до голяма степен зависят и от нас като програмисти, но зависят и от QA-те, които трябва да проверят всеки един от тези критерии, доколко е изпълнен. Съответно, това е нещо, и което юзерите виждат от нас като крайен продукт. Имаме и вътрешни характеристики на продукта, които, разбира се, до голяма степен са свързани с качеството на кода. Имаме maintainability, което е лекотата или доколко е лесно да правим някакви модификации по съществуващия софтуер. Flexibility-то пък е доколко можем също да комбинираме различни модули, парчета от кода едни с други и те да продължават да работят коректно. Portability-то на кода е подобно на adaptability-то на софтуера. Това означава нашия код да може да работи коректно в друга среда. Например, в по-новите версии на Visual Studio вече се появява така наречения Portable Class Library. Това е Class Library, което използва малък subset от нещата, които .NET Framework предлага. И този, това library може да бъде рънато върху телефон, web extension, уебсайт на Linux, на Windows и така нататък, Xbox и на Raspberry Pi, малките компютърчета. Може да бъде рънато това нещо. Тоест, един и същи C-Sharp код, който вие пишете в такова portable library, върху ограничен набор от класове, които може да ползвате, може да бъде рънато върху голям набор от различни системи. Включително Internet of Things, скоро ще пуснат Microsoft и HoloLens, там също ще може такъв код да бъде рънат. Това са portable class library. Това означава кода ни да е portable. Да мога да го хвана, да го изпълня на джобния си компютър, на телефона си, примерно, да го изпълня на set-top box-а ми, който е правен на Raspberry Pi и едновременно с това на часовника ми, който е smartwatch, същия код да може да работи. Това е portable код. Reusability-то, това е доколко съответно част от моята система, която съм написал модули, класове, лайбрарита, могат да бъдат пренесени в друга система, да се преизползва съответно кода, който съм написал. Readability-то, също ви е ясно, това е доколко лесно възприемаме кода, поглеждайки го. Колко голямо количество код можем да възприемем с един поглед, без да се чудим и да си местим погледа. Т.е. доколко е четим кода, грубо казано. Тестабилитито е много важен аспект, за който сме говорили и във втората лекция днес пак ще поговорим. Това е доколко нашия код е тестабъл. Тоест, доколко е лесно да пишем юнит тестове върху нашия код, по начина, по който той е написан. Ако спазваме dependency inversion принципа, обикновено кода ни е доста, добре, доста тестабъл. Ако обаче всичко е нашито с new, имаме един клас, който бърка на 50 места, прави нещо, това нещо няма как да го юнит тестнем, няма как да мокнем, съответно да подменим вътре в него различните компоненти, за да проверим неговата работа, дали е коректна или не. И тогава разчитаме на това някой да изтества крайния продукт и ако има бъг да го намери там. Или нямаме юнит тестове. Understandability на кода пък е лекотата, с която можем да разберем системата като цяло. Тоест, подредбата на класовете, дизайн решенията, които сме взели, цялостната архитектура на кода, който имаме, доколко лесно е тя да бъде възприета от човек, който, примерно, за първи път влиза в екип. Тези всичките характеристики, вътрешни характеристики, по един или друг начин сме ги споменавали и учихме доста в този курс за тях, за да можем да постигнем всяка една от тях. Така, ето ви и една картинка, която показва как фокусирането върху някои от факторите, за които поговорихме, в софтуерното качество, как афектва или как по какъв начин променя
съответно другите фактори. Ето едно нещо, за което сме говорили, ефективността. В момента, в който подобряваме ефективността, съответно пада, да кажем, качеството на кода. Качва се ефективността, но различни други аспекти от нашия софтуер се намаляват за сметка на тази ефективност. Ако увеличаваме коректността на кода, т.е. правилната му работа в различни ситуации, увеличаваме, нали, неговата четимост, точност, съответно издържливост на, и намаляваме неговата издържливост в стресови ситуации. Та картинка е горе-долу за ориентир. Важното от нея е, че все пак концентрирането върху един от факторите, за които поговорихме, влияе върху останалите. И това е нормално. Трябва да има някакъв баланс и този баланс обикновено зависи от изискванията за съответния софтуерен продукт. Така. Какво предизвиква софтуерните грешки? Странно или не, хората са тези, които основно създават софтуерните проблеми, защото хората са тези, които пишат кода. Какво може да предизвика такива грешки? Обикновено това е недоспиване, отиваме на работа, не внимаваме, нямаме достатъчно знания, не си тестваме кода. Най-различни такива неща, които не винаги зависят от нас, не винаги ние можем да ги контролираме. И всеки един човек прави някакви грешки, когато пише някакъв софтуерен продукт. Това е абсолютно нормално. Тези грешки, които ние правим, mistakes, в кода, всъщност се проектират като дефекти в крайния софтуерен продукт. Тоест, нашето недоглеждане, недотестване, недообмислене на нещата се проектира като бъг в софтуерния продукт, който ние създаваме. Съответно, този бъг, който ние сме направили, може да остане незабелязан с години. Може никой да не го намери, може да е толкова труден за постигане, че дори да не сме разбрали, никой да не разберем, че сме го направили. Но ако бъга е сериозен, ако бъга е лесен за репродюсване, то той предизвиква или би могъл да предизвика фейл на системата. Тоест, би могъл да направи системата да не върши това, което, за което е предназначена или част от нея, или да върши нещо друго, което отново не е това, за което тя е предназначена. Тоест, може да просто да не успее да направи това, което искаме от нея, или просто да направи нещо друго, което ние не сме искали от нея. По този начин съответно се проектират пък дефектите върху крайния продукт. Тоест, нашите грешки като програмисти в крайна сметка водят до нестабилен, некачествен софтуер. Други фактори, които влияят върху качеството на кода непряко, това са хората, както казахме, нашата липса на знания. Много често проблеми с или възникването на бъгове са заради факта, че времето ни притиска. Идват крайните срокове, трябва да релиснем продукта, обещали са го селса с 5 фичера, ние сме написали 4 или 3 от тях, а те през това време продават още 5, които ние още не сме започнали, за да може да се продава продукта, понеже работата им е да продават и обещават неща, които ние не сме направили. Времето ни притиска и трябва все пак да ги направим, за да шипнем, да си продадем продукта. Иначе клиентите ще са недоволни, че им се дава нещо, което не е това, което им е обещано. Идва дедлайна, почва да се налива голямо количество код и фичери, без те да се тестват, без да се проверяват, без цялостната работа, колаборация между отделните модули също да се тества и се стига до недоглеждания и проблеми. Друго, което може да доведе до сериозни до бъгове, това са сложността на нашия код. Колкото по-сложен за разбиране е един код, толкова е по-трудно или колкото повече, ето всичките тези вътрешни характеристики не са спазени, толкова повече съответния проект става труден за менажиране и добавянето на нови фичери, вместо да добавя нова функционалност, добавя всъщност понякога бъгове и тези бъгове на всичкото отгоре стават трудни за откриване, заради отново сложността на разбиране на кода и съответно трудната му промяна. Друго, комплексите свързано с инфраструктурата, т.е. сложност на цялостния проект, също свързано с предната точка.
апдейтване, промяна на технологии също биха могли да интродюсат някакъв бъг. Ако ние сме работили с една версия преди, сваляме някаква нова библиотека или променяме изцяло технологията, с която работим, бихме могли, без да разберем, да получим някакъв бъг. Даже без да сме променяли нашия код, просто използвайки някаква нова версия на друга библиотека, да получим такъв проблем, такъв бъг. Съответно, тук играят много силна роля именно тестовете. Както manual тестовете или разцъкването на продукта, така и автоматизираните тестове. Автоматизираните тестове, които ние като девелопери правим, са основно юнит тестовете, с които си тестваме някакви малки модулчета, парчета, някакъв клас, метод. Нашите регрешън тестове, които пишем, когато намерим бъг и искаме този бъг да не се появява отново. Системите или интегрешън тестовете, които тестват цялостната система. Това са тестовете до голяма степен, които ние като девелопери правим. Сега, от тук нататък имаме и друг вариант, с който да се предпазим от промяна на някакви неща, които чупят нашия код. Това са UI тестове, които automation тестове, които QA-те пишат. Също това са тестове, които пускат нашия продукт, правят някакви неща по него, примерно въвеждат юзернейм парола, кликат на бутона логин и проверяват дали след като сме се логнали с юзернейм парола, горе в дясно някъде пише юзернейма, с който сме се логнали. Това нещо също, такива юнит тестове също се пишат в софтуерните продукти и по-често такива тестове правят именно QA инженерите. Други фактори, които влияят върху, които предизвикват дефекти в нашия софтуер, това са фактори, които отново в този случай не зависят от нас и са свързани по-скоро с организацията, в която работим. Неефективна комуникация в екипа, неразбирателство между отделните членове на екипа предизвиква такива проблеми с софтуера. Неясни спецификации за с какви данни ще работим, какви данни ще връщаме, какви input и output реално на нашия софтуер. Неясно определени requirements или често променящи се requirements биха могли да предизвикат също както лоша организация, така биха могли да предизвикат и проблеми с нашия софтуер. Лоша документация, липса на документация, липса на юнит тестове, това са все фактори, които в времето биха предизвикали даже в голям процент грешки. И тук разбира се малко в кръга на шегата, но има и форс-мажорни обстоятелства, които още повече не зависят от нас, като радиация, електронни полета, замърсяване и така нататък, които или идва някой, просто взима ни сървъра под ръка и си тръгва. Нали, всякакви такива неща, които не зависят от нас, са също фактори, които влияят върху издържливостта на кода. Така, какво е това Quality Assurance? Сигурен съм, че колегите в лекцията, когато представяха професиите, са ви обяснили по-подробно какво е Quality Assurance като професия. И като почнете тези от вас, които почнат в QA трака, също надълго и на широко ще обсъждат за Quality Assurance професията. Но накратко за всички останали, които ще работят всеки ден с онези хора, които идват и ви обясняват колко ви е бъга в кода. Затова по принцип QA-те не са от най-долюбваните хора, разбира се, отново това е в кръга на шегата, защото те са хората, които идват и ви казват, тук имаш грешка, това кликъм не работи, тук не си го дописал, нали? И ви посочват къде са ви проблемите, така че това е едно от трудните неща в тази професия, да можете да отидете при някой и да му покажете съответно къде е сбъркал. Так, какво прави един Software Quality Assurance инженер? И какво е тази професия? Това е планиран модел, систематизиран, описан, по който се осигурява всички необходими действия, така че в крайна сметка продукта, който разработваме, да отговаря на всички изисквания за него, всички изисквания за качеството на този продукт. Тоест, тук ключовите думички са систематичен или планиран подход, т.е.
QA инженерството не е да кликате непрекъснато, където ви падне, а имате някакъв план, описан ли стъпка по стъпка, или следвате някакви правила, с които ви осигурявате, в крайна сметка, крайното качество на софтуерния продукт, който се разработва. Това може да включва от създаване на автоматизирани тестове, които вместо вас да проверяват дали кода или крайния продукт работи както трябва, до тестове, които да проверяват перформанс, стрес, т.е. да проверяват 1000 юзера да пуснат върху системата на сервер и да видят тя държи ли се адекватно. Някакви стресови ситуации, примерно да спрат интернета на машина, на системата и да видят тя крашва ли, продължава ли да работи, изкарва ли съобщения. Всички тези неща, съответно, до голяма степен се автоматизират, разбира се. И това е част от Quality Assurance работата. Така, това е планиран и систематизиран подход, за да достигнем в крайна сметка някакви характеристики на продукта, който искаме. Тези характеристики са такива, каквито би трябвало да отговаря продукта, за да може клиента да бъде в крайна сметка доволен от него. Каква е ролята, съответно, на Quality Assurance инженерите в цялостния development процес? Първо, съблюдават като цяло как върви процес. Доста от Quality Assurance инженерите стават в някакъв момент, не доста, но част от тях стават в някакъв момент Project Manager, защото тяхната работа до голяма степен е свързана с това да следят процеса на работа. Включително, например, ако се ползва Agile, Scrum, могат да присъстват, т.е. те присъстват и са понякога лидери на тези процеси. Тяхната друга основна работа е да намаляват риска от възникване на проблеми. Намаляват риска, като осигуряват, че кода е изтестван, че е проверен, че отговаря на изискванията, на които трябва да отговаря. Което пък е друго нещо, което правят. Нали? Проверяват качеството на софтуера. Това е доста абстрактно казано. В крайна сметка, крайната цел е продукта, девелоперите и QA-те да дадат един продукт, който клиентите да могат да използват без да има проблеми в него. Така, друго, участват в decision making-а за продукта, определят и осигуряват спазването на определени стандарти, които могат да бъдат от всякакви аспекти, от legal до качество на кода. Дори ако щете, QA-те биха могли да ви казват, че имате стал коп уорнинги и не сте си ги оправили по някакви други неща. От това до дали в крайна сметка продукт, който давате, има добре описани legal изисквания. Тоест това, с което се съгласявате. End user agreement. Какво е тестинг и защо QA-стването не е просто тестване? Тестването всъщност е част от development процеса. Това го учихме миналия път. Development процеса е огромен процес. Той включва от планирането, разработката, тестването, деплоймента, поддръжката после на този продукт, нали, архитектурата му, събирането на изисквания от клиента и така нататък. Целият development life cycle е това, с което се занимаваме, включително и QA-те. QA-те влизат в цялостния процес. А софтуерното тестване е всъщност една малка част от него. В момента, в който имаме нещо готово, то трябва да се тества. Но през останалата част също има някакви активности, които се случват от QA. Тоест, QA-те не седят от началото на проекта да си клатят краката и в един момент идва време продукта да се продава. Те го разцъкват 2-3 пъти и казват, супер е, пускате го и всичко е наред. Напротив, QA-стването е цялостният този процес. Как подобряваме качеството на софтуера? Ми подобряваме го с добро планиране, с добри и редовни практики, които трябва да спазваме, сред които са гайдлайнс да поддържаме в екипа за определени неща, да използваме някакви автоматизирани тулове, които да проверяват тези гайдлайнс, например StyleCop, най-различни други тулчета, да правим редовно peer review-та вътре в екип. Например, за да може вие
вашия код, който сте написали, вашия pull request, който сте направили, вашите промени, да влязат в production кода, примерно трябва някой синьор да ги прегледа, да ги одобри, да ви даде някакво ревю или да ви каже къде сте сбъркали и кое сте направили добре в вашия код. Тоест такива формални, неформални technical review-та върху вашия код. Съответно, подобряваме качеството, като осигуряваме integration тестове, regression тестове, системни тестове, unit тестове, най-различни такива автоматизирани начини, с които да си проверим качеството на продукта. Неавтоматизираните начини, казахме, са peer review-тата вътре в екипа, бета тестване от юзери, тестване от QA и от нас, и разбира се, спазването на такива дизайн гайдлайнс. Ето, горе-долу, доколко тези отделни компоненти са ефективни в рамките на един проект. Истината е, че всяко едно от тези неща е ефективно по-своему, като най-ефективно, всъщност, това е реалното тестване, т.е. бета-тестването от достатъчно наброй хора. Примерно, ако вие дадете вашия продукт на 1000 човека, това има голям процент възможност да ви намерят бъговете, да ви подскажат какво би следвало да подобрите в качеството на продукта и така нататък. Тестване от малък кръг от хора също има немалък процент на подобрение. Отново това са някакви статистики ориентировачни, дори не знам, няма референс за тях. Системните тестове, регрешън тестовете, интегрешън тестовете, функционалните тестове, юнит тестовете, т.е. много тестване, подобряват също качеството на кода и то не е малко. Desk checking of code, това е да дойде някой при вас, да погледне какво сте направили и да ви направи се едно някакво формално или неформално ревю. Също такива код ревюта и код инспекшени се правят редовно в екипите, особено ако сте джуниори, ще дойде някой синьор, ще ви погледне, ще ви даде съвет преди вашия код реално да влезе в продъкшн и да почне да се използва. Голям процент на подобрение на качеството имат прототипизирането. Т.е. да си отговорите предварително на въпроса как продукта, какво ще прави продукта, да го моделирате, да видите някакъв минимален продукт, който реално да може да се използва. По този начин, по-натам вече, когато създавате архитектурата на проекта и го пишете, по-лесно си сглавяте голямата картинка в главата. Така, Design Inspections. Тук може да се правят от друг екип, от хора от други екипи, за да могат да имат по-различна перспектива върху вашия код и така нататък. Всяко едно от тези неща е аспект, е стъпка, с която можем да правим някакви подобрения в качеството на кода. Така, обикновено, разбира се, не можем да кажем, че ако пишем само юнит тестове, проекта ни ще е изцяло тестване. Или ако правим само код ревюта, всичко ще е наред с проекта. Или само бета тестове. Обикновено трябва това нещо, осигуряването на качеството, да е комбинация от различни такива техники. Например, най-често в екипите тук в Telerik се прави pair programming или peer review на кода. Кода ви преди да влезе в production трябва двама да са го погледнали и да са го акцепнали. Трябва да е юнит тестнат абсолютно всяко едно нещо от вашия код, да е написан integration тест, съответно за работа на вашия модул заедно с другите модули и съответно някой или да ви е погледнал по някакъв начин кода. Това нещо, тези неща, плюс да кажем, ако намерите бък и напишете regression тест, това са минималните изисквания за качество на кода при нас, както и в всяка една добре организирана и добре работеща фирма. Така. Това е комбинацията от елементи, които така са препоръчителни. Разбира се, в един продукт, зависи от фирмата, има различни приоритети. Ако приоритет на фирмата е да вземе парите на клиента максимално бързо, и този клиент после да псува цял живот фирмата и повече да не им бъде клиент, тогава нали, по друг начин се пише софтуера. Пише се колкото от клиента да каже окей, нали, работи и след това да си го самоподдържа сам и да си му гледа бъговете. Реално. Ако приоритет на компанията е да загуби повече ресурси
за да направи проекта, да направи качествено, за да може после тази фирма да й бъде пак клиент, тогава нещата се пишат качествено. Друг вариант, при който нещата се пишат качествено, е фирма, която има собствени продукти. Когато продукт е собствен на фирмата, тя има голямо желание този продукт да дългосрочно бъдеще да продължава да бъде лесен за поддръжка и да продължава да се използва и да продължаваме да можем да вкараме нови фичери в него. В такива ситуации е важно, нали, продукта да отговаря на най-различни софтуерни изисквания за качество. Така, ето тази комбинация. Автоматизирани тестове, всички възможни тестове, включително UI, automation тестове, които правят QA-те, добро качество на кода, автоматизирано, проверено, style code примерно или code review и така нататък, моделиране и прототипизиране преди да пишем нещо, хубави изисквания, добра архитектура, това са минимални изисквания за качество на един софтуерен продукт. Така, и това е взето от една книга, но като цяло в индустрията за един софтуерен продукт човек на ден пише между 10 и 50 реда код. Сега, аз съм малко склонен да поспоря с това твърдение. По принцип, когато зависи, разбира се, много от това проекта в каква фаза е. Но да кажем, че проектът е в фаза поддръжка, т.е. вече написан и само се вкарват някакви нови фичери или се фиксват някакви бъгове, тогава между 10 и 50 реда на ден код е нормално един девелопър да пише. Ако ви се струват малко като бройка, замислете се, че за всеки ред код ви имате поне още няколко реда тестове. Тук, разбира се, и тези 10 до 50 реда код означават не броим пропартита, не броим класове, които правите допълнително, броим основен код от ядрото на продукта, който ние създаваме и добавяме към кода. Та, много голям процент от това, което ние правим като daily activities в една фирма, са други неща, които обикновено са не свързани толкова с наливането на нов код. Обикновено рефакторираме стар код, преправяме нещо, юнит тестваме нещо наше, правим планинг, архитектура, тестваме, съпортваме дори ако щете продукта, и реално няма как, нали, в един ден ние да напишем хиляди редове нов код в даден продукт. Така че идеята тук на този слайд е по-скоро, че две неща са. Първото е, че активностите ни като девелопери включват не само създаване на нов код, а поддръжка на стар код, включват писане на юнит тестове върху наш код, включват поддръжка, сапорт, отговаряне на клиенти дори върху стари наши неща, които сме правили, включват комуникация с други колеги, преправяне и така нататък. Това е едното важно. Второто важно е, че колкото повече държите на качеството на кода и колкото повече време инвестирате в него, толкова повече време ще имате за development. Тоест, времето, което ви отделяте в един добре написан проект за поддръжка на кода, е много по-малко, отколкото времето, което ви отделяте в един лошо написан проект за поддръжка съответно на кода. Фиксването на бъг в добре написан проект трябва да е занимание, което да отнема много по-малко време, отколкото в един зле написан и разбъркан проект. Рефакторирането също би трябвало да бъде по-приятно занимание. Това са двете основни неща от този слайд. Добре, някакви въпроси имате ли по тази малко абстрактна лекция?